Кончился. Болгарю. Я погнал, блядь. Ты сертюрка там еще на ней Болгария, no. Me from Bulgaria is here. Please watch. Bulgaria now, Bucharest. Sanya Mosti. Няма такива проблеми. Бывай да бухо. Лабаля. Взема първо парчете. Или баш майстър. При баници ли е? Оля, баници. Е, да. Пико? Тостолопчето или картофките? Брадава ще. Не бързи си. Миш бебито. Very good for Funiki. Виж, ще паднеш. Аре, бе, напрей. Ходеш, бе. Круши. Кама ли ще е легнал. Мой земна куша. Отдих взимаш, че се круши. Аз не съм бил. Хубава е круши. Отдих взимаш. Ти байгани ли? Българ, в джик. Само рик. Деси, бе. Тя просто гравитацията не беше добре сега с въртението. Припаднах да прави един шпиц, няма как. Знаеш кой, отчия само един тъкво се отворил. Да, аз да се таквам да убиваме. Добре, това може, Оля, ти отчия тъкво се отворил, баница се извалил и само... Ти баница ли, кво? Те скруши, отде ги взима ти. Отде ги взима ти. Марета викаш и купуваме ги. Пиши ми, че някакви работи, аз стивам, гледам да се събрава с Олес Бандюги. Ей, кома стивам?